коя е Македония? Тази пълната с омраза или тази, обединената, търсеща своя път към демокрацията? Мислам дека ово е еден период кој што трае долго време, дека генерално правата во Македонија се во еден процес на опаѓање, дека човечкиот живот во Македонија е многу ефтин. Политика с етнически механизми, пълно отчаяние от държавните институции, примесено със страх от експлозия на етническата бомба. Размити граници между политика и фатална полицейска операция. Македония е на кръстопът, който може да трансформира страната. Мене тук ми е светът, тук ми е животът, тук ми е фамилията, тук ми са приятелите, тук ми е музиката, тук ми е душата. Запознах се с Дарко Крайвардар, символът на Македония. Завършила университета в Благоевград, живяла в Съединените щати, но избира да се върне в Македония. Дарко Масларковски или Буци, един от първите хип-хоп музиканти тук. Групата му се казва Пука Козметика. Какво означава Пука Козметика? Па, нищо. Това е една нок пияна и остана. И може би имаме най-глупаво име на цел свет, ама ни остана така, ни се залепи. Но освен типичните рап парчета, музиката на Дарко има и политически послания. Значи има доста гнев. Ние сме реални. Не сме квази рапери, Криско стайл, а търси, не знам, ланец на врата ми. Ние баш зборуваме за проблемите, за социални проблеми, за тоа што се случва. Дека народот не е задоволен од ниједна политичка структура, класа, сталеш. Они се едно те исто. Само им се менјаат, им се менуваат имената. Инако тие само мислат да крадат, да дрпаат, да... Народот е народ, он ке се живее, ке работи, ке се мачи, ке се поти. Слушнете ги овие аудиоснимки. Медийни бомби, така ги наричат. Над 600 000 записи от подслушвания на над 20 000 души. Политици, шефове на служби, журналисти. Опозиционният социал-демократически съюз на Македония започна кампанията «Истината за Македония». Твърдят, че разкриват пълно потъпкване на закон и морал от страна на управляващите и премиера Никола Груевски. Това, което македонците чуват, са цинични разговори, пълни с псувни, арогантно планиране на сценарии, с които се замазва истината, безгранична алчност. Получихме ги от патриоти, твърди опозицията. Дали записите са истина? Месеци след началото на кампанията в Македония все още няма разследване за автентичността им. Боже, као циган! Мене, значи, највише тоа ме извади од такт. Да не ја замајуваа целава работа, ќе ја разчистевме многу брзо. Значи, замислете, они вечерта со записникот, пошто мене никој не може да ме убеди, дека така случајно е направен записникот. Телефонен разговор между премиера Никола Груевски и вече бившия министър на вътрешните работи Гордана Янкуловска за убийството на 22-годишния Мартин Нешковски. Младеж пребит до смърт от полицай по време на следизборни тържества през 2011 година. Дарко е само на метри от убийството преди 4 години. Почна пискотници, викање... Почна народ да бега, не знаја што се случува. Едноставно посам дознав од очевидци, ми кажуваа дека некој си крупен, келјав, габаритен лик, истапал некој дете ситнјушаво и дека посам само дошле некои си полицајци и го однеле утревникот таму и го оставиле таму да лежи, покриен со чаршав. Записът показва как на най-високо ниво се прави опит да се спаси полицаят, който е изпуснал нервите си и е премазал от бой Мартин. Именно този запис се оказа искрата, която запали протестите в Македония. Всяка вечер, точно в 6 часа, демонстранти се събират пред сградата на правителството и тръгват на своя протестен поход. Да падне Груевския власт! Що искате да падне Груевския? Защо много краде? Много краде, много фатя раката. Кой ще дойде на негово място? Кой да е по-добро, че е?
Седмица след седмица, бомба след бомба. Македония живее в епицентъра на политическия скандал, а напрежението се трупа бавно и постепенно. И все пак не всички са на улицата. За мнозина македонци бомбите нямат желания ефект. Така е и при Дарко Масларковски, водени в чершията. Там, където според него е истинското Скопие, където албанци и македонци са заедно. Мене не трябва да слушам бомби, за да знам що се случило в земјава. Они ако беа, ако има муда, ја да сум некој што се прашува, пуштам све одеднаш и викам народе, ајде. И ако излезе народот и ако те подржи, значи тоа е тоа. Ако не, ја свиткуваш опашката, си се пикаш у глувчашка дупка и... Знаеш, мислам, нема потреба, ова е више фарса, фасада, шпанска серија. Епизода 114. Монструм, гледајте, у среда, во 2:30. Ало, бре, што ви е на вас? Пожарът на македонското недоволство е запален, но те първа ще лумне с пълна сила. Насилие може да има, еве гледате, демонстрация на сила. Сутринта на 9 май. Докато интервюирам албанския анализатор Слат Мисини, в небето над Скопие вече витае облака на насилието. В Куманово става нещо. Полицията е отцепила цял квартал. Сутринта е имало стрелба. Докато изминаваме 40 км до града, още по пътя се усеща тягостната атмосфера. Кънавките има полицаи по улиците на града също. Десетки албанци са се събрали до мястото, където полицията е отцепила квартал Дива Населба, населен предимно от етнически албанци. От едната страна са тежко въоръжените полицаи, а от другата десетки албанци с подозрителни погледи. Какво мислите вие? Безбедно ли? За вас како е овде? Како за вас и за нас? Те, брат, ми е горе, ја не можам да идам. Што мислиш ти? Кај ти е, брат ти? Немаш. Имаш сестра. Тетка ми е таму, не можеш да идам ја. Не знам што е. Никој не знае какво се случва във вътрешността на тази улица. Знам само, че полицията провежда операција. Срещу кого? Срещу какво? Едва часове по-късно разбирам, че акцията е срещу въоръжена група, която е влязла на територията на Македония. Часове наред в Дива Населба има престрелки, а властите не дават информация. От Американското посолство изтича информация за цивилни жертви. Вечерта от Македонското министерство на вътрешните работи обявяват край на операцията. Съобщават първоначално за 4 убити полицаи, 30 заподозрени терористи са се предали, 14 са убити. Там е било касапница, а в главата ми не спира да оттеква тътанът от стрелба и експлозии на гранати. Адът в Куманово свършва след повече от 36 часа. Едва когато полицията се изтегля, виждаме колко многобройни и тежко въоръжени са били спецчастите. На другия ден, последствията от сраженията на тази улица, където е бил епицентърът на престрелките, ме оставят безмълвна. Али тука е все запалено, рушено, крадено. Што се има внатре? Све земано, крадено, носено. Рамадан говори с омраза срещу полицията, а в центъра на Куманово македонските жители подозират албанците. Всекако и тие терористи, дали се от Косово или Албанија, имаат преголема поддршка од натре. Не може, например, ние сега ќе отидеме некаде во друга држава, друг град и два дена ќе ратуваме. Треба само добра логистика да имаш и од самото население, и од некој внатре од политичките кругови. През цялото време, докато говорим с Дарко за Куманово, той ме убеждава, че тук няма етнически елемент. Докато се разхождаме в чершията, той ме запознава със своя приятел, албанеца Мети. Завързваме разговори с Джато, който е от турски происход. Тоа некој го имало план од многу по-одамна, само го употребил сега. Ја баш пред да се случи тоа, со еден пријател албанец изборевме, викам, брат, нели си осетил последниве 3-4 месеци, ни има оно меѓуетнички тензии, ни албанци се степале со македонци, ни они па се степале, ме, разбираш, мислам, млади деца, јас сум бил млад, сум се тепал, не со албанци, со кој стигнам сум се тепал, со децата од другата улица сум се тепал, ама не пишувало за тоа у вестники, не кажувале на телевизија 5 македонци степа албанец или 5 албанци степа македонец. Акцијата в Куманово подпали региона.
Балканите и светът замръзнаха за минута под ужаса на надвисналата заплаха от етнически конфликт. Но Македония бързо се върна в спиралата на политическата криза. Куманово беше забравено също толкова изненадващо, колкото беше и началото на полицейската акция. След трагично завършилата операция в квартал Дивана Селба, премиерът Груевски започна рокади. Раздели се с трима от най-приближените си – вътрешният министър Гордана Янкуловска, министърът на транспорта Миля Янакиевски и шефът на контраразузнаването и братовчет на премиера Сашо Миялков. Започна серията от безплодни срещи на лидерите на четирите основни партии. Груевски на ВМРО ДПМН, Зоран Заев на Социал-демократическия съюз на Македония, Али Ахмети на Демократичния съюз за интеграция и Мендух Тачи на Демократичната партия на албанците. От едната страна стои Груевски, който отказва да подаде оставка. От другата страна Заев. Той иска равностойна битка срещу Груевски, което означава оставка на правителството. Европа и Съединените щати са директно ангажирани като наблюдатели на преговорите. Нас ни е битно американците заедно со една група европски земји пред се Германија да бидат внатре во диалогот. И сега може тоа да го гледате како следна чекори. Прво серија оставки, што е добар чекор во правина насока, потоа вмешување на амбасадорите американскиот и германскиот директно во преговорите. И после овај протест, веројатно оставка на владата, не можам да презирам кога, меѓутоа тоа е неминовно. Зад кого стојат албанците? Тоа е вопросот, а не кои се повеќе, македонците които се против или за Груевски. Одговорите идва с два многобројни митинга, антиправителствен, следван од проправителствена демонстрација.